много важна за нас тема за екраните в живота на децата и здравословния баланс. Втората част ще бъде отворена дискусия. Всеки, който има подготвен въпрос, нещо, което го вълнува, свързано с екраните в живота на децата, може да си задава въпросите. Алекс ще ги съобщава на микрофон и съответно вече ще ни даде нейния отговор. И така, Алекс, заповядай. Ами, чувствате се свободни? Въпрос, мнение, коментар? Въпросът е какво правим, когато детето ни вижда, че ние сме на телефона, ние вършим някаква работа, практична, да кажем, необходима задача, но то в неговата глава ние просто си цъкаме и така... Що мама? Може, съответно, и аз трябва. Абсолютно са прави децата да го повдигат това като въпрос. И според мен една добра комуникация може така да улесни нещата, най-малкото като ние им покажем всъщност какво правим. С една майка си говорих наскоро точно по този въпрос. Тя каза, отварям Digital Balance приложението на телефона, където вижда, се вижда аз колко съм стояла във всяко едно приложение. И се вижда колко минути съм стояла във Facebook, в Firefox, в Gmail и във всяко едно приложение. И всъщност детето може да види, че евентуално, нали, ако ние сме искрени с него, във Facebook се стои еди колко си време и в работната задача еди колко си време, така че то да види, че ние не бягаме от нашата реалност да играем видеоигри или да си отговаряме на съобщенията, на коментарите под снимките в Instagram. Нещо друго, което аз правех, когато се върнах на работа като програмист и децата така няколко пъти са ми казали, а, мамо, какво правиш ти? И всъщност аз винаги избирах да използвам компютъра пред тях вместо телефона. Първо, защото компютъра е по-голям екран и можем всъщност заедно като споделено преживяване да го правим. И на телефона можем, но е доста по-така изолирано по същество. И те сами виждаха, че това е един черен екран, бели символи, или обратното, бял екран, черни символи, че нещо скучно и че нещо работно. И аз дори не съм им забранявала. Ето, елате, вижте, нали, само пазете тишина, че работя. Те гледат, скука. И отиват и започват да правят нещо друго. Така че за мен искрената комуникация с децата, която стъпва върху доверието, което вече сме градили и градим с тях, е лесното решение на този въпрос. Проблемът вече става по-голям, ако ние му казваме, че работим, а изведнъж се окаже, че играем видеоигрички, нали? И тогава вече ние самите трябва да си зададем въпроса, защо го правим и заслужава ли си цялото нещо. Какво правим в критична ситуация, в която имаме да свършим нещо много важно и спешно, дали работно, дали в църква имаме малко време, трябва да обсъдим нещо важно в екип и децата точно в този момент летят около нас и искаме просто за малко да се кротнат, за да ни позволят да свършим това, което трябва да се свърши. Най-лесният и бърз вариант е сядай на телефона или пък, ако е студено навън, примерно. Това е най-бързото и лесно решение. Аз съм виждала как много родители го прилагат постоянно, както и аз в много случаи. Какво правим в този момент, когато това ни изглежда като единственото решение? Бързо. Само някой друг конкретен пример. Тоест, единия, ние сме в църква, трябва да говорим с някой, децата в учат.
Добре, навън е студено. Да, супер въпрос. Бърза формула няма, но при нас винаги, т.е. винаги, в тези случаи това, което предимно работи, е предварително да изговорим с децата ситуацията, за да могат те да имат правилната нагласа още преди да попаднем в ситуацията. Примерно аз, вземайки ги някъде с мен, моите деца са на 5 и 7 в момента, много често се бият всъщност и точно когато, нали, така ми трябва много спокойствие, се започват едни ритници и ревове. И това, което съм намерила, че много помага, просто предварително да им дам много яснота какво ще се случи. И това ми работи за всичко. Включително онзи ден бяхме в голям магазин и аз им казах, вижте какво, отиваме, купувам това и това и това. Веднага алтернативата. Ако нещо си харесате, напишете си го на лище, като дойдат празниците, ще го дам на баба ви. И те, понеже имат яснота за всяка ситуация, са подготвени как да реагират. В църква може да бъде, виж, аз в църква имам да проведа този важен разговор, или отивам там, за да подготвя Господната трапеза, или поел съм ангажимент да направя това и това и това. От вас очаквам това и това и това. Ако попаднете в тази ситуация, това и това и това. Има ситуации, в които децата не могат да се справят. Примерно, не са планирали някой да ги удари или да паднат. Ами това са моменти, в които ние трябва да се подготвим, че все пак, въпреки че поемаме някакъв ангажимент, ние сме с децата и малко или много зависим от конкретната ситуация, понякога се налага да оставим това спешно и важно нещо за след малко. Относно работни ангажименти, аз и когато децата ми бяха помакнали, сега е по-лесно, казвам им един час работя, после излизаме да караме колела. Много пъти така съм се настройвала. Сега ще седна, ще се свърша, всичко да ми е спокойно, обаче точно тогава се сбият, нали, или пък съм във видеоразговор, или някой се удари. И съм пробвала различни варианти, да им повтарям тихо-тихо и да ги залъгвам с някакви играчки. Но установих, че това, което помага, е да спра за момент, дори ако говоря с някой наживо, и просто да им обърна необходимото внимание. Понякога става дума за нещо, което те имат нужда, буквално за 30 секунди. Да ги прегърнем, да ги успокоим, да им зададем отговора на този въпрос и след това могат да продължат сами. Но когато съм се опитвала така да ги накарам да мълчат, за да се свърша това и после да им обърна внимание, винаги е ставало по-зле, меко казано. Така, това определено е по-труден начин. И не може да ни даде винаги яснотата какво ще се случи, отколкото да им дадем телефоните и да им кажем да мълчат. Но това е пак една ситуация, в която можем да си претеглим кое е по-важно за нас. Друго нещо, което може да помогне, е наша предварителна подготовка, да се подготвим с активности за занимание, било то нещо за рисуване, някаква книжка, които да не им ги изплесваме наведнъж, ето, нали, занимавай се. В добрия вариант можем да си подготвим нещо, което децата рядко виждат. И ще им е много интересно. И спадайки в една такава ситуация, да им дадем това новото, рядко виждано нещо, докато то така се свърши работата, отнемем някакво време и след това, когато им омръзнат, веднага да извадим следващото, което сме подготвили. Добра организация, понякога предварително планиране. Много родители са ми казали, че предлагат екрани, защото им предстои дълъг път. И всъщност едно предварително планиране е как да си организираме този път с една торба, с занимания за детето, с по-чести почивки, с това да подсигурим комфортен сън за детето, т.е. да си има възглавничка, столче или нещо, което му дава удобство.
и да планираме времето за път, така че, примерно, да няма големи задръствания, ако всъщност вие не сте от София, нямате, може би, задръствания, когато е времето му за сън, така че да може да заспива в колата и да пътуваме спокойно. И когато нещата не сработят, окей, нормално е, детето ни е индивидуално, търсим си решение, успокояваме се и сядаме да мислим добре, защо това не сработи, от какво имах нужда аз, от какво имаш нужда детето и какво може да работи следващия път. И нещо много важно, между другото, което каквито и граници, каквото и да се опитваме да променим в ежедневието ни или ежедневието на детето, е много важно ние самите да се погрижим за себе си, да си осигурим достатъчно почивка, спокойствие, собствени си нужди да посрещнем, защото всяка промяна изисква така устояване под някаква форма. И ако ние започнем недоспали, разтревожени или под някаква форма афектирани, първо ще ни изисква много енергия, второ много лесно ще се откажем и всъщност отказвайки се, ще станат нещата много по-трудни за нас. Но ако започнем добре уверени и подготвени в границите си, планирайки какви ще бъдат стъпките ни и как ще реагираме в всяка една трудност, доколкото е възможно, и добре отпочинали, хем много по-уверено ще направим промяната, хем ще имаме необходимия капацитет да устоим, докато тя стане нов навик. Но е трудно и е нормално да бъде трудно, защото знаем князът на този свят, знаем, че тези неща са умишлено създадени и престрастяващи, няма как да бъде лесно, за съжаление. На мен това, което винаги ми е помагало и когато съм се борила с моята собствена зависимост и когато така вземаме трудни, некомфортни за нас решения за децата, винаги на мен лично ми е давал много сила погледа към бъдещето. Какво искам за тези деца след 5-10 години? Какви хора искам да бъдат? И да, сега може да ми се идва така да им се развикам, да ги накажа, да направя това и това. Обаче си казвам, добре, в дългосрочен план, кое ще сработи? Сега да им се развикам, да ги накажа по някакъв начин, ще ме доведе ли до това, което искам реално да постигна с тях след 5-10 години. Това сега да му дам телефона, за да мълчи по време на служба, ще ми помогне ли да постигна целта си, те да станат християни, или да дори да изградят едни навици, просто като да четат и да се молят. Давай. Някой да ме прекъсне. Ето да... моля. Само се оглеждам. Дали не ето? Примерно, имаме дете, което е в ново училище. Моят син е в ново училище тази година. И единственият начин, който е най... Единственият начин всъщност се оказва да се сближи с тия съученици нови за него е в междучасието да стоят на телефоните на игри, които са, както знаем, високо стимулиращи игри. След тая игра, 10-минутно междучасие, се очаква той да е фокусиран в час. Това е всяко междучасие. Обаче той иска да се чувства приет и по някакъв начин той ми казва, това е единственият начин, аз да се сближа с някой. И то не да се сближи, а по-скоро да бъде, да се чувства по някакъв начин част от този клас, от тая компания. Какво е решението? Да му кажеш, спираш телефона, абсурд, изключвам ти го чрез мобилното приложение и той стои някъде сам, изолиран, или какво е решението? На каква възраст е детето? 5-ти клас, 10-11 годишно. Да. Аз много се радвам, защото в много училища всъщност забраняват телефоните, дори и държавни, и частните почти всички, ако не и всички. И включително и на седмокласниците сутрин им вземат телефоните и им ги връщат, когато приключат часовете.
Така че много така, би било лесно, ако навсякъде беше така. И една първа крачка може да бъде разговор с класният ръководител. Да се види дали може да се направи нещо в тази посока. Най-вероятно нищо няма да се направи, защото много учители вдигат ръце. Нали. Аз ги разбирам, много им е трудно, много неща имат на главата си. И за мен това е ситуация, която трябва много индивидуално да се гледа. От една страна можем така да преценим ситуацията, говорейки с детето, събирайки информация, дали нещата, както то ги вижда, наистина са така. Дали телефона може да му помогне да се сприятели с другите. И ако ние го видим, че е така, т.е. действително било то същата обща игра или някое приложение, може да им помогне да си общуват, окей, може да бъде окей. И можем, бихме могли индивидуално и цяло решение да си кажем, добре, ето, правилото е този телефон с ограничения на тези и тези приложения. В училище стига учителите да позволяват, окей, но през останалото време тези правила просто да са много ясни. Казвам, че е важно да наблюдаваме ситуацията, защото давам конкретен пример, когато работих в училище, аз бях учител по IT, и всъщност имаше деца, които между другото нямаха телефони, точно в четвърти клас. Някои имаха, други нямаха и тези, които нямаха, много добре се общуваха с тези, които имат и просто гледаха на техните телефони. Но имаше деца, които имаха телефон, но пак не общуваха с абсолютно никой, просто защото имаха много силна социална тревожност. И всъщност, ако ситуацията ни е такава, този телефон само би могъл да влуши нещата и да даде много улеснение на детето да избяга от дискомфорта си. Така че, за мен, наблюдавайки ситуацията, можем да вземем решение, което знаем, че работи за него, но според нуждата и според ситуацията му. Да му позволим в това време, може да бъде окей, нали? Стига да знаем какво се случва, ангажирали сме се, разпитали сме и имаме много ясни правила за останалото време. Също така, понеже споменавам няколко пъти родителския контрол, нещо така между другото, аз много се радвам и очаквам с нетърпение. Един в момента е приложение, скоро ще излезе и като телефон. Казва се The Balance Phone, балансиращ телефон. И може да бъде инсталирано на всеки един телефон, както и от родителския към детето. Там не съм сигурна, че има ограничение като време, но има две предимства, които до сега не знам някое друго приложение да ги има. Първото е, че предлага много минималистичен начален екран. Вместо да виждаме един хоумскрин с много иконки и приложения, всяко от което привлича вниманието, има черен екран с бели букви. Буквите са името на всяко приложение. И така идеята е, че човек влиза, нищо не го разсейва, според намерението си, с което е влязал, отваря това приложение, което търси, което автоматично се намалява екранното време. И второто нещо е, че това приложение забранява изцяло инсталирането на 5 типа приложения, видеоигри, социални мрежи, порнографски сайтове и приложения, хазартни и стриминг, където се стримват на български, не знам как е, видеа на живо се излъчват. Видеа на живо. И това може да бъде много добра алтернатива, когато искаме детето хем да има телефон, да не се чувства различното, изолираното, но искаме да ограничим всички тези вредни типове съдържание. Това по-скоро е нещо, върху което съм мислила. По-добре ли е да предложим на детето в период, в който очакваме и имаме нужда то да бъде тихо, да му пуснем, примерно, някакъв филм, който предварително сме одобрили,
Сега започват много интересни тематика. Крисмас, филми, има детски, интересни, семейни. И това да е час и половина заетост и той да гледа час и половина там, отколкото да има 20 минути видеоигра. Аз за себе си мисля, че е по-добър вариант с филма. Поне нещо може да получи от него, нали, някаква поука. Така ли е? Ами, това е пак много индивидуално, много зависи от филма. Казваш, ако сме го одобрили и така харесвани, за мен може да бъде по-добър вариант, да. Въпреки, че е пасивно преживяване и да кажем, няма чак толкова умения, които да развие, примерно, видеоиграта проблемът е, че е толкова възнаграждаващо, т.е. в момента, в който тапнеш нещо, ти виждаш как нещо се случва и това ти носи удоволствие и поради това е много по-пристрастяващо. А най-добрият вариант е някое чисто практично приложение, което може да му развие някой от интересите в реалния живот. Идеята не е да отрежем всичко, нали, да бъде детето изцяло отрязано от екрани. Идеята ми е да мислим по темата и всъщност да знаем защо го предлагаме. Ако искаме, да, дори да си подсигурим някакво време тишина, знаем, че сме изпълнили останалата част от деня ни с достатъчно активности навън, общуване, здравословни практики. Това е окей, но сме го помислили, взели сме го като решение, има някаква умисъл в процеса. Докато когато го правим, за да избягаме от дадена ситуация, истината е, че не бягаме, ми те нещата се трупат. И всъщност после много всичко се връща отгоре, така натрупано и много вероятно да ни посмачка. За каква възраст? 13. Ами, официално препоръките са за по-малки деца. За по-големите много варират между 1-2 часа на ден, казват някои. Най-високите, които съм чувала, са 3 часа през уикенда, когато детето няма друго какво да прави. Може. Въпросът е, че получавайки толкова голяма стимулация, дори реално може да прочетете научни изследвания, които показват някакви ползи от гейминга. Примерно, че детето може да се научи на стратегия, но е важно да знаем, че всички те са пред определени обстоятелства, в определен контекст. И всъщност много пъти дори децата да получават някакви умения, единственото, което те искат да правят, е да играят видеоигри. Просто губят мотивация за каквото и да е било друго и това е една от основните причини да има някакви ограничения. Да могат да балансират с достатъчно офлайн активности, включително и да скучаят, защото това е едно от многото полезни дейности, така да кажем, да стоят и да скучаят. По-рано си говорихме за ситуацията в църква. И за това, че в двора, така след като свърши богослужението, единственото, което децата искат да правят, е да играят заедно видеоигри. И истината е, че като цяло е много трудно за едно семейство само да се бори срещу това нещо. Не е невъзможно, но е много, много трудно. И така, аз ви насърчавам да помислите като общност. Мисля, че пастор Янчо Ганев някъде, може би замине с него да говорите, много по-лесно ще стане, ако го вземете това заедно като решение. Например, по-малките деца, примерно под 12-13 годишни, да не носят телефони изобщо идвайки физически в църква. Така те най-вероятно ще се бунтуват, нали? Ще има малко негодование. Но първо, когато се случи така, като общо решение между всичките семейства, ще стане много по-лесно, защото реално всички деца ще са без телефони, те много бързо ще се адаптират към промяната и много бързо ще измислят какво да правят заедно, просто защото те не обичат да скучаят,
И между другото, чисто като насърчение, едно от уменията на 21 век, което ще се търсят в децата, е умението за справяне с проблеми и предизвикателства. И справянето с куката е първата крачка за развиване на това умение. И второ, нали, говорейки с ръководството на църквата, ако това дойде като правило от самото ръководство с фокус ценностите, т.е. за нас като църква времето заедно е важно, ние го ценим, искаме да го предадем на децата ни и идвайки тук решаваме да се фокусираме върху нас, да си гледаме очите и да правим неща заедно и оставяме времето пред екрана за след църква, когато се преберем вкъщи и на вас ще ви стане много по-лесно, защото вие няма да сте лошите ченгета, които казват това правилно, то ще дойде от самото ръководство като принцип. Дискомфорта е, че ще трябва да важи и за възрастните. Тоест, и вие като родители да си поставите тази граница. Но във всички тези ситуации отговора е винаги, т.е. въпрос е винаги един и същ. Как да помогнем на детето да си посрещне тази нужда в реалния живот? Виждайки връзниците как играят, естествено е да искат това и на някои от въпросите няма как да се справим сами. Какво трябва да направи нашето дете, какво да очакваме от него като правилна постъпка, когато отида, примерно, на гости и всички играят на телефон, а той не иска да играе, има забрана от родителя, иска да го уважи, обаче е притиснат. Да се скара с тях, да им предложи. Той го предлага, но те не се съгласява, защото те всички са вторачени и иска да постигнат нещо в играта. Поканен е да... Не, само децата. Поканени са, да кажем, 5 деца на гости някъде. Домакина заедно с още 3 играят игри. Появява се последното дете, обаче той има забрана от родителя точно в днешния ден и се оказва... Какво трябва да направи горкото дете? Ами, неприятно е, но това са неща, които можем да си изговорим предварително. Може би и ние като родители да се интересуваме на даденото събиране, какво ще правят децата и всъщност ще си носят ли всички телефоните, можем ли да решим заедно, нали, като родители, това събиране да е без телефони. И оттам нататък да учим и детето само да се интересува за това. И аз, ако трябва да съм честна, може би звучи малко крайно, но ако имаме някакви ценности и има опция детето да отиде там и да се предават други ценности, и детето вече е на наша страна, т.е. то самото иска да живее според тези ценности, но и пак ще се питам, заслужава ли си да ходи там. Може би звучи малко крайно, но това, че всички правят всичко, не означава, че ние трябва да го позволим на децата ни. И като християни, мисля, че малко или много вече го имаме това като осъзнаване, че ние сме различни, не сме като хората от този свят. И няма нужда да правим нещо просто защото всички го правят от страх, че ще бъдем отхвърлени. Ние, така, нали, фокуса ни е... към Бог, към това, което Той има и към вечността и правим това, което вярваме, че ни води там, колкото и да е трудно. Аз улавям как рядко намирам време да синхронизирам нещата предварително. Преди да дойдем на църква, да разговарям. Правила съм го много рядко и е имало успех и въпреки всичко аз пак забравям да го правя. Преди църква да кажа какви са очакванията, преди да отидат на гости също, да изговоря това с родител. Така че това е, може би, да, до наша самодисциплина на родителите. Аз съм наблюдавала и много разговори с мои деца и съм слушала ситуация, които други родители ми разказват и съм си давала сметката, че много от конфликтите се получават поради разминавания в очакванията. Детето си представя едно, ще отидем там, ще направим това и когато отива вече е така надъхало се, зарадвало се, разбира, че е нещо друго и всъщност оттам съвсем естествено на нас като ни се случва и ние сме афектирани, какво остава за децата.
Имате ли други въпроси? Не знам в лайв предаването дали има отдолу като коментари някакви въпроси. Няма, добре. Изчакваме ли още няколко минутки за въпроси, както кажете? Ами, аз много ми харесва въпроса, слушат ли децата, ще слушате ли, и винаги казвам, какво музика ли? Другото просто не има работа да го слушате. Това е, че не са малки кученца, а те са личности, които както искаме ние да бъдем уважавани, така и ние е редно да ги уважаваме. Не знам, вие вдигнахте ръка? Не чувам. Най-лесното е Family Link, а работи на всички устройства. За iPhone трябва да работи това The Balance Phone, което ви казах, но честно казвам, за iPhone не съм ги проверявала. Мисля, че те имат вграден. Мисля, че те имат вградена опция за родителски контрол. Но трябва да проверите. Моля, от iPhone към iPhone, може би. Да, ами трябва да го проверя от iPhone към Android, какво може да бъде. Нашите деца нямат телефони. И когато преди известно време синът ни така ни пита, той беше даже на 5 беше, когато ни пита, аз кога ще имам смартфон, моя приятел вече има. И то доста така драматично ни пита. Между другото, много ключово беше да изчакаме да мине драматичния момент. Просто му казахме, утре ще говорим, когато се успокоим. Поговорихме си за телефона на неговия приятел и той сам каза, всъщност, мамо, знаеш ли, че той е всъщност най-тъжното дете в цялата група? И оттам, нали, много лесно, когато той го каза това, като извод, много лесно стигнахме до извода, че телефона би могъл да помогне. Няма как да знаем дали това е единствената причина. Но отговаряйки на въпроса, кога ще имам смартфон? Аз им казах много ясно, това не зависи от годините, зависи от уменията, които сте развили. Първо, да уважавате другите, т.е. най-малкото да не викате на родителите си, да се научите да говорите спокойно, да си правите задълженията училищни и домашни, без да се налага ние да ви караме. Да си пишат домашните, така, буквално без да се налага ние да им повтаряме. И още едно-две неща имаше, трябва да помисля какви бяха, но те слушаха и си казаха, не сме готови за смартфон. И от тогава не са повдигали въпроса, но истината е, че децата много... Винаги ще тестват колко ние сме сериозни в нашите граници, които поставяме. И понякога дори няма значение дали сме избрали най-важните граници. Има значение дали ще покажем с поведението си, изборите си и думите си, че вярваме в тях. И когато детето иска, така не да изпадаме ние в някаква криза, аз това казах, че е много важно да се погрижим и за себе си, да бъдем както много спокойни, но така и много твърди и уверени в това, което казваме. Знам, че приятелите ти пишат в полунощ, но за мен ти си важен, понеже ти си важен, здравето ти е важно и за мен е много важно да спиш. Тази причина, както моите телефони нощуват в всекидневната, не в спалнята, така и твоите. Това е нашето правило. И за всяко едно нещо, с много твърдост, с много увереност да знаем защо го правим и в идеалния случай с втория родител, защото когато ни видят, че ние сме съюзени един до друг и сме много уверени и твърди в думите си,
те разбират, че няма как отивам сега при... Нали знаете децата, мама може шоколадче? Не. Добре. Тате, знаеш ли, мама каза, че може, ти даваш ли? Децата имат нужда просто да видят тази наша твърдост и увереност, и когато видят, че ние сме вярваме в това, което казваме и го живеем, и го изискваме, поверят им, ще намерят нещо друго, което да правят и което да искат. Няма да си хабят силите в това да мрънкат за едно и също още и още. Битките продължават, когато видят, че ние се колебаем, че, примерно, представете си една ситуация, в която детето е врънкало 3 часа и ние му даваме след това телефона, той е с абсолютната увереност, че следващия път, когато може да реве 3, може да реве 5, но то знае, че в някакъв момент ние ще се пречупим. Докато, ако съвсем спокойно му кажем, нали, виж, това е, категоричен съм, няма нужда повече да го говорим след обясненията, и това се случва всеки път, то просто ще знае, че няма пречупване и ще си търси алтернатива. Това важи и за всичко, което правим като християни, на всичко, което учим децата си. По същия начин можем да говорим и за цигарите, за алкохола, за дискотеките, където има всякакви наркотици и така нататък. Вярваме в това, което казваме и държим на него. Много ли невъзможно ви се струва всичко и така трудно? Много. Зависи от възрастта. Ами да, истината е, че след 12-13 много трудно можем да поставим някаква граница. Ако детето е по-спокойно 14, но това е момента, до който сме предавали ценности, създавали сме навици. По-рано си говорихме как се процедира, когато детето вече прекалява с екраните и ни е трудно да установим нови граници. Има общо взето два подхода. Различни учени така препоръчват единия от двата подхода най-вече. Единия е изцяло спиране на екранното време за някакво време. Може да бъде по принцип и седмица, като най-лесно, ако изберем момент, в който сменяме обстановката на детето. Примерно, отива на зелено училище. Тоест, избираме зелено училище без телефони. Или отиваме на семейна ваканция. Просто защото от самата смяна асоциациите, които мозъка прави, са съвсем различни. Тоест, няма асоциация от новото място. В идеалния случай поне минимум 3 седмици, за да може в мозъка да се рестартират всичките пътища за възнаграждение. И след тези 3 седмици, абстиненцията е 3 дена, обикновено първите 3 дена е трудния период, след това детето приема нещата. След тези 3 седмици да се въведат екраните с нови граници. Тоест да се създаде изцяло нова връзка с екраните. Определено време, определено устройство, при по-малките деца отдалечено, например лаптоп, при по-големите да се върне примерно телефона с родителски контрол, но всичко да е предварително изговорено, както си говорихме до сега. И след това, нали, вече го подкрепяме в това да устоява новите граници. Втория подход е постепенно намаляне с малки крачки. Говорихме си по-рано с някои от вас. Много малки крачки, в смисъл много като самата крачка да е малка, но толкова лесна за изпълнение, да е промяната, че детето да си каже, окей, това е фасулска работа. Примерно, по време на вечеря да оставяме телефоните в кутия. Половин час само това. Или цялото семейство взема решение телефоните да се прибират в кутия, когато лягаме да спим. Правим го всички заедно, как го споделяме, ами, мило дете, както се казваш, научих нещо ново, за мен е важно, затова всички като семейство настоявам от сега нататък да го правим. И ние се включваме в новия навик, изчакваме 3 седмици, 4 месец да се формира този навик, това да стане норма,
да стане лесно за детето, през това време си говорим и му създаваме въпроси, с които да рефлектира. Как се чувстваш, откакто започнахме да оставяме телефона в другата стая? Харесва ли ти вечер след вечеря да играем настолни игри? Харесва ли ти това време, което имаме заедно? Кое ти харесваше повече? Всеки да си на телефона или да играем настолни игри заедно? Така че детето само да достига до изводите, всъщност само да види разликата и да се зарадва на тази промяна, да види положителната разлика. И когато това стане навик, правим следващата крачка. Сутрин слагаме за правило, примерно един час след като станем, не използваме екраните. Или кажете някой навик. Примерно започваме да излизаме заедно, да спортуваме по-често, или преди да легнем, прочитаме една книга, вместо да сме на телефона. Е такива малки крачки, или може да са три библейски стиха сутрин преди да вземеш телефона. Просто нещо, което виждаме, че хем е достатъчно лесно, хем е достатъчно съществено, така че да види детето ефекта. И с малки крачки, рефлектиране върху промяната, виждайки позитивната промяна, след това само да поддържаме новите навици. И така, крачка по крачка, след една година имаме 12 нови навика, които са от съществено значение. Да. Колко всъщност вредно е децата или възрастните да спят до телефон? Чела съм страшни статии, тук спорим с мъжа ми и искам да знам колко всъщност това за себе си питам. Децата спят далеч от телефони, но интересно ми е колко наистина е вредно. Това облъчване до каква степен е? Има една книга, въпреки че има и много видеа с автора по темата. Мати Уолкър е учен, който е в целия свят признат, че е най-така добрия учен по темата за съня. И той има една книга «Защо спим?», в която не говори толкова изцяло за екраните, но разказва как те всъщност нарушават качеството за съня, поради това, че объркват биологичния часовник. От една страна, твърде стимулиращото съдържание не ни позволява на мозъка да се отпусне. От друга, нещо, което на мен беше много интересно да разбера, че 24 часа е едно наше денонощие, но циркадният ритъм на мозъка е 24 часа и 15 минути. И Бог така ни е направил, че мозъка си настройва часовника, така да кажем, от светлината. И тази светлина, която екраните излъчват, всъщност толкова много наподобява слънчевата, както между другото и всички LED лампи и телевизори, че се обърква нашия биологичен часовник. И освен всички тези емисии, които се... всички облъчвания, които излизат от телефона, така и се говорят с тях, че ни облъчват, това само по себе си не позволява на мозъка ни да навлезе в фазите на дълбок сън толкова често и толкова дълго, отколкото ние имаме нужда. И понякога може да се изразява в по-трудно заспиване, но може и човек да заспи бързо, да спи 8 часа, но сънят му не е бил толкова възстановителен. И така автора за такива негативни ефекти споделя, че аз от тогава мисля, че веднъж, вече 7-8 месеца само веднъж съм станала с аларма. Казах си, просто когато се събудя, тогава точка по въпроса. Той говори за наистина брутално негативни ефекти от настроението, през концентрацията. Според него повечето дори ракови заболявания, аутизъм и всякакви психологически разстройства идват от това, че просто се намалява качеството на съня. От това, че мозъка, тялото спи, но самия мозък не може да се отпусне толкова и да влезе в фазата на дълбок сън, както е необходимо. И той говори за това само като заспиваме с екран. Представете си какво се случва, ако ставаме през нощта, проверяваме се съобщенията, опитваме се после пак да заспим и така нататък. Много е хубава книгата. Мен почти ме отказа от кафето, но не съвсем изцяло.
И оказва се наистина, че така от научна гледна точка, ние като християни знаем, че си има, нали, и духовния аспект. Много от проблемите, включително затлъстяване от гледна точка на това, че поради некачествения сън, два хормона не се синтезират както трябва, съответно не усещаме ситост, но усещаме постоянен глад. И всякакви такива аспекти от живота, това, че мускулите ни започват да атрофират бавно и затова ставаме и по-лениви, и се застояваме и така нататък. Много, почти всеки аспект от живота повлиява некачествения сън. Имате ли други въпроси? Аз за това оставих и формата за контакти, за обратна връзка. По принцип, на мен темата си ми е кауза и винаги, когато и да ми пишете, обикновено отговарям с 3 до 4 дни закъснение, но пък отговарям. Така че чувствайте се поканени и да ви изникнат въпроси или дори нещо друго, което да искате да споделите, да го направите. Ами, благодаря ви пак, че бяхте тук. Не знам, Янче, ти... Аз искам да ти благодаря на тебе. Много качествено, подготовено, синтезирано, кратко и ясно. Благодарим ти. Много се радваме, че ще имаме вече връзка с тебе и вече има към коя се обръщаме. Аз ще я да питам някакъв метод за 24 годишни. Обаче... Значи събирам на 24 годишните телефоните, моя вече се развали, така че просто ми ги дайте, проблема се решава. Много ти благодаря още веднъж, Бог ти благослови. Може ли да се помолим за тебе? Разбира се. Господи, благодаря ти, че извършваш това духовно дело, защото, Господи Боже, не е въпроса само знанията, които придобихме сега. Дай ни духовната сила да ги приложим. И аз ти благодаря за това, че има човек, който е решен, поел е това като кауза. И не само е поел като своя кауза, но помага на нас сега. Благослови Алекс, съпруга й и цялото й семейство. Твоето благодат, твоята сила да бъдат върху нея. Благодарим ти за усърдността й, благодарим ти за това, което тя прави. В името на Господ Исус Христос. Амин. Благословена, благодарим ти много. Аз усъствах втора част за малко, обаче много ми хареса това, което хванах. Да бъдем твърди. Това е едно от много, много, много важни неща. И решителни. Никой не следва някой, който не знае какво прави. Ако на децата си кажем нещо и го променим, кажем нещо и не го правим, и го завъртим, тето ни поглежда, ние си мислим, че не разбира. Поглежда и казва, то не знае какво прави. Що го слушам аз? Как имаше една приказка? Абе, тебе главата не те слуша, ама що те слушам, нали? Когато си твърд и кажеш, това е правилното. Това е правилното решение. Това ще бъде. Не прескача моята воля. И детето ти види решимост, постоянство, не може да го преодолее. Знам го от моя син, който е голям и над. Но аз като беше малък му казах, слушай, аз съм по-голям и над от тебе. Това е правилното, това ще бъде. И ме слуша, докато беше под моя покрив, ме слуша до 19 години. Много важно е това. Нашата твърдост, нашата непоколебимост, решителност и увереност. Аз знам какво правя. Знам, че това, което ти казвам, е по-добре за тебе. И съм решен да го приложим в нашия живот. Тогава то следва. Ако се луташ, никой не те следва. Така че да бъдем водачи в семействата си, на децата си. Помнете, ние ги водим, не те нас. Ние трябва да им казваме какво е редното и правилното, не те на нас. И много ми харесва това, което казват. Ако той плаче 3 часа и му дадеш това, което иска, той вече има формулата на успеха. Той вече знае какво да прави. Това за него е шестица от тотото. И всеки следващия път. Аз съм бил точно обратно.
Няма значение колко ще бъде. Аз съм казал, че така ще бъде. Може да плачеш, може да боли. Така ще бъде. И знаете ли, тогава спират, тая манипулация спира. Защото това е манипулация. Това е манипулация от тяхна страна към нас. Огуркото дете, плаче, огуркото дете, чакай да му помогнем. Ай, ще му дадем това, което иска. Не, няма. Не е добро за тебе, няма ти го да. Така. Още веднъж, много благодаря. Много благодаря, благодаря на всички вас. Благодаря ви, че ви пътувахте от толкова дълго от София или идвате? От София. Благодаря, благослови и да продължава да ви употребява. Пак много е важно да има някой, който е приел това като кауза. Защото аз съм си го мислил тези неща, обаче никой не е толкова синтезирано, никой е толкова целенасочено, както ти го поднесе. Много хубаво. Благодарим ти. Сега, аз взех думата на водещата. То някъде завърча да се пастър виден, така става. Аз мисля, че имахме, на мен много ми хареса, имахме прекрасно време, благодаря ти, Алекс. И имам така желание да го организираме пак, може би на друго място, може би в друг формат, но сигурно сте добре дошли отново. И Бог да ви пази по пътя обратно към дечицата и така. Хубав, благословен ден на всички!